Здравейте, вие сте с The Forest Brothers и аз съм Ники, а това е Марти. Имаме още един канал, който ще ви покажем в друго видео. И днес ще направим един доклад, който е за опасните места в парка. Както виждате, тук имаме парк, а натам имаме нормално място. Ако бях малък, доста често тук идвах. И още някакви непознати деца. хора за всички, които са по-любопитни. Ето ви. С термокамера снимано място. Но да ви кажем, че тук е опасно, идват и малки деца. Ние сега ходим, защото сме свикнали вече. И да, идват и малки деца и нали знаете, мога падна, там е опасно вече, надолу е стръмно. И да, правим доклад. Намираме се в град Царево. На този невероятен парк. Да, но ето тук разбирам да се ходи, обаче по-малките ходят и натам, тъй че наистина